в YouTube, аз съм Киро Пича и днес снимам на сам. Винаги, че съм си сложил скин на LG-то, но да знаете, с мен е Сандриното, обаче той ми е заглушил. Аз също съм му заглушил, така че да не ви бърка. Той може и да е свършил с клипа, не знам, защото и той снима. Да знаете, не съм голям про на дрифтовите. И сега ще направим малък геймплей. Не забравяйте да се абонирате, да ми дадете subscribe. И сега малко ще се разходим. Предния клип на CS не се получи много добре, защото нещо от звучението беше малко шибано се получи. Ето сега ще заведа в един ресторант. Ето видите ми пред колата. Ако той го гледа знака или вен, да знае, че са големи пичови. Знак продължава да качваш още клипове на Майнкрафт, на Айрони. Аз ти ги следя. Преди нямах профил и затова днес реших да си направя. Но да не лагва много, защото на мен не ми лагва. Може да такова, може да не знам аз какво вече да кажа. Като видите, че не съм голямо про, нито пък съм нул. Не мога просто да дрифтя за това. В линка няма да има описание на скина, защото това си е лична информация. Може правете от тук ни е спирката, първата, това нещо, това ресторанче. Някой глупак ми се включва на скайпа. Ето тук така изглежда, тук да ядете. Ще има линк, ще има линка ми, ще има на сървъра, ще има IP-то на сървъра. Да, вижте аз как се пиша, Леон Меси. Ще се прикръстя после на Киро Пича, защото ако някой е гледал Българ, да пише в коментарите, че го е гледал. Сега ще е направено кръпчети. Видяхте и не гледайте там горето и да не ви пука. Ще напиша лъва. Ето така. И така ще подрифта малко.
ще пром едно нещо, но не знам дали ще ми се получи. И така, като процата да го заема, не. Пак ще пробваме. Страх ми са. Пак. Ако ви писне, добре, това ще е последното. И мисля да приключвам епизода. Затова така. Защото мисля, че много дълъг стана. Веном продължай да снимаш на без да говориш като Петър Василев, Теренце, Петела. И виждате, това ще е последната така обиколка. Но да жалостно стана. Голяма работа. Зейби. Така видите как съм глупак. Карам и знам как да приключа епизода. И гледайте хубаво. Гледайте. И това мисля да е сега. Искате, ще снимаме на нормалната GTR. Просто пишите в коментарите, че искате да снимам и гледайте. И ето така ще завършим епизод. И газ! Ето тук ще го завършим. Като някакъв пичови. Ето така. Аз бях Киропича. А с мене е Сандринто, който ми е заглушил.